Цецо, какво четеш, човек? Чета едно запитване от наш потенциален клиент, който иска да си закупува нов автомобил и пита кои са най-добрите мотори в съвременната история на Volkswagen. Най-добрите мотори в съвременната история са тези, които са добре поддържани, но иначе винаги препоръчваме да се купуват последните генерации от определен двигател. Тук в случая той упоменал, че се интересува от бензинови двигатели. При бензиновите двигатели, разбира се, EA888, трета генерация, може да се каже с ръка на сърцето, че е изключително безгрижен агрегат. При дизеловите варианти също има такива, които с правилна експлоатация и навременна грижа биха се справили добре, без да създават предпоставки човек да остане на пътя. Но като цяло тук специално за бензиновия агрегат, 2000 кубика бензин във всичките си вариации, в третата генерация, разбира се, е напълно безгрижен такъв автомобил и точно това мисля да му отговоря на човека. Ако имате повече въпроси, задавайте ги, пишете ни на имейла, звънете по телефона. Ще правим всичко възможно да отговаряме на повече от вас. Благодаря ви, Dibros Automotive Service.